Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. След необичайно топлото за сезона време вчера и днес, през почивните дни се очаква слабо и временно захлаждане, но температурите ще останат по-високи от типичните за началото на ноември. След временно подобрение на видимостта, през нощта в много райони, главно в Южна България, отново ще се образуват мъгли. Минималните температури ще са между 9 и 14 градуса, а максималните ще се понижат в сравнение с днес и ще са между 16 и 21 градуса. Над източната половина от страната и по Черноморието ще преобладава слънчево време, но ще бъде ветровито. В останалите райони облачността ще се увеличи и на отделни места слабо ще превали. В планините облачността ще се увеличава и в масивите от западната половина от страната ще е по-често облачно, но само на изолирани места слабо ще превали. Ще духа умерен южен вятър, който след обяд ще се усили и ще се ориентира от запад-северозапад. Максималните температури в курортите ще са между 12 и 18 градуса.